Моята молба към вас е да махнете работниците от мините, да им осигурите зелен и хубав живот с много природа. Да се махнат всички вътрешни централи и газопроводи и да се на тяхно място да се сложат слънчеви панели и ветрогенератори. Постепенно да спрат, нали, фабриките, в които се горят въглища. Ще е по-добре и по-мощно и изобрями енергийни сушиш, да имаме чиста енергия. Да проследят къде и колко метанжа да стичат и да поправят газопроводите, да спрат изтичането на метанжа. А при мините също така може да се затрупат и просто да върху тях да сложим чиста пръст, върху която да може да посадим дървета, поляни и всякакви такива. Те имат всички знания, технологии и пари. Мисля, че вече е време да действат. Нашето бъдеще зависи от техните решения, действия и бездействия. Никакви метанчета и огромни текстчета в света или във въздуха преди след 2050. Еми, нашето послание е да оставят газа, въглищата и нефта там, където са под земята.